Не изпробвайте техниките, които ще видите без да сте се консултирали с специалист. В този специален епизод на Говорещият с кучета, Сизър ще се сблъска с Питбул в червената зона. Доведох Тринити вкъщи, запознах я с Санди и в началото общуваха чудесно. Но когато се опитвах да изведа Тринити на разходка, беше все едно разхождам пантера. Съвсем неочаквано Тринити нападна Санди или тя просто я поглежда и вече се бие. Не можехме да повярваме. Сякаш не бяха нашите кучета и не ви говоря просто за борба, на шега. Те просто не могат да общуват, защото никога не сме сигурни какво ще стане, а и не искаме да рискуваме. Работата ми е да помагам на хората да разберат от какво наистина се нуждаят кучетата. Когато кучето е уравновесено, ще имате истински приятел. Аз рехабилитирам кучетата и тренирам хората. Аз съм говорещият с кучета. Говорещият с кучета с Сизър Милан. Питбулите, ротвайлерите и немските овчарки са страхотни кучета, които могат да бъдат нежни и добри любимци. Същевременно пресата злослови по адрес на тези породи, като ги определя като безжалостни бойци. Според мен да се определя характера на едно куче според породата му е ужасно нечестно. Винаги съм казвал, че ако едно куче има проблеми, то не е заради породата му, а заради човека, който се грижи за него. Разбира се, не всички собственици на неконтролируеми кучета са безотговорни хора. Повечето, които ме викат на помощ, наистина с добри намерения. Просто им липсва необходимата информация и опит. Понякога нямат спокойствието и вътрешната енергия да се справят с такива породи кучета. Сега ще видите една от най-забележителните истории, които сме излъчвали. Трябва да ви предупредя, че ще видите кадри с биещи се кучета, които могат да ви разстроят. Но ако останете и гледате, ще научите наистина ценни уроци за кучетата и което е по-важно за самите вас. Джастин и аз живеехме зад галерията и фотографското ми ателие. И двамата обичаме кучета и разглеждахме различни сайтове за осиновяване. Харесвахме различни кучета. Аз имах куче преди, даже две. Но не бях съвсем сигурна, че е дошло време да вземем отново куче вкъщи. Но Джастин се търсеше, което ме изненада. Един ден се появи възможността да спасим едно куче и ние веднага се отзовахме. Така осиновихме Санди. Взехме я, когато беше на 6 месеца. Беше наистина много сладка, игрива и ужасно палава, като всички малки кучета. Като цяло беше послушно куче. Много дружелюбно и нежно, но не се подчиняваше на неща като стой, седни и легни. Нищо подобно. Санди беше при нас от 6 месеца, когато осиновихме Тринити. Тринити беше в ужасно състояние. Предишният ти собственик почти не се беше грижил за нея. Когато я открихме, беше затворена в клетка метър и половина на половин метър. Разбрахме, че е стояла там най-малко една година. Никога не беше разхождана. Беше в ужасно състояние. В началото Джастин не я искаше, чудеше се дали трябва да го направим, но все пак той е много човечен, нямаше как да отрече, че кучето е в много лошо положение и има нужда от помощ. Мисля, че просто обичаме да помагаме на кучетата. Доведох Тринити вкъщи и ги запознах с Санди. Тя няма проблеми с други кучета, затова в началото всичко изглеждаше наред. Но когато се опитах да разходя Тринити, все едно разхождах пантера. Това куче просто не можеше да върви на каишка. Сега вече имахме две много силни кучета и щеше да бъде наистина трудно да ги укротим и да ги накараме да ни слушат. Когато вече имахме и Санди и Тринити, трябваше по някакъв начин да им внушим да се подчиняват. Бяхме в кучешкия парк, обикновено ходехме там нощем и срещнахме един полицай от полицията в Сан Диего. Той беше с два ротвайлера, които бяха невероятно добре тренирани. Полицаят просто им посочваше и те сядаха и правеха каквото поискаше. Джастин веднага го попита: "Боже, къде обучихте кучетата така?" "Имаме нужда от такъв дресьор." Полицаят ни даде информацията, свързахме се с дресьора, той дойде и ни демонстрира някои неща. Бяхме поразени. Струваше ни $2500 за 3-седмична сесия. Надявах се, че когато ги вземем обратно, кучетата ще бъдат различни и ще се подчиняват, защото дресьорът каза, че може да поработи с тях. Правил го и преди и не би трябвало да има някакъв проблем.
Той дойде, взе кучетата и ги отведе, за да ги дресира. Бяхме много развълнувани. Беше наистина страхотно. Мислехме, че нашите кучета ще станат като онези ротвайлери, които видяхме. Беше наистина вълнуващо. Денят преди да ги вземем обратно, той се обади на Моника и каза, че има проблем с кучетата, защото се биели. Бяхме доста стреснати. Никога не се бяха били преди. Беше много странно. Бяхме шокирани. Вечерта се срещнахме, за да вземем кучетата, а те имаха дупки навсякъде по вратовете си. Не можахме да повярваме, нашите кучета не се биеха. Не и нашите кучета. Обясниха ни набързо как е преминала дресировката, но всъщност не обръщахме много внимание, защото си мислехме, о боже, нашите кучета се бият. Доведохме ги вкъщи и изведнъж Тринити нападна Санди. След това Санди само я погледна и вече се биеха. Всеки ден от следващата седмица те се биеха. И нямам предвид да се борят на шега. Биещи се питбули. Никой от нас не знаеше как се прекратява кучешки бой. Не искахме да поглеждаме ръцете си, не знаехме дали пръстите ни са там. И двамата сме целите в белези. Ето с това се занимаваме. Постоянно. С кръв. Всеки път, когато се биеха, знаех, че търпението на Джастин намалява все повече. Разбирате ли, постоянно трябваше да мисля за кучетата, същевременно да работя, да тренирам, просто беше прекалено. Тогава реших да си изнеса, да си почина малко, защото просто не можех да се справя с това. Джастин се върна при родителите си и взе Санди с него. На този етап кучетата ни просто не можеха да бъдат заедно и точка по въпроса. Чувствам се по-привързан към Санди, защото тя е първото ни куче. С нея се разбирам по-лесно. Имам известни резерви към Тринити. Джастин остана при родителите си около месец или малко повече. Тогава му казах, добре, ще махнем Тринити, но трябва да се обърнем към някой приют. През цялото време, когато Джастин го нямаше за месец и половина, аз наистина се сближих много с Тринити. Приятелят ми го нямаше, другото ми куче го нямаше, Тринити беше всичко, което имах, а сега трябваше да се разделя с нея. Виждах колко много Моника обича Тринити, двете бяха неразделни. Нямаше какво да се направи. Кучето беше част от семейството. Трябваше да измислим нещо. Тогава Джастин намери къщата, в която живеем сега. Тя има 13 акра, ограден заден двор. Тук проблемите ни не са решени, но е по-лесно да разделяме кучетата. Имаме специални врати, през които кучетата влизат и излизат от къщата. Винаги са разделени. Едното е в предния, другото в задния двор. Не можем да ги съберем заедно, защото не знаем какво може да се случи. Мисля, че сме пробвали всичко с тези кучета. Опитахме с вериги с шипове, специални нашийници, намордници. Не сме сигурни, че правим всичко както трябва. Нито знаем колко дълго трябва да се използва определено нещо, преди да даде резултат. Имахме нужда от Сизър. Надявам се Сизър да ни помогне да накараме кучетата ни да се разбират отново. Искам да бъдат приятели и да могат да играят заедно. Надявам се Сизър да накара кучетата да се доверяват едно на друго, да се чувстват добре заедно, да общуват и да бъдат като едно семейство. Много искам да се случи. Повечето питбули са сладки и любвеобилни, но без правилното отношение, упражнение и дисциплина могат да се превърнат в гладиатори, готови да се бият до смърт. Имаме два женски питбула, които преди се разбираха, бяха приятели, играеха заедно, обичаха се, спяха на едно и също място, но сега вече не се разбират и се бият. Само помежду си ли не се разбират или изобщо с други кучета? Санди се разбира чудесно с всички кучета, но Тринити не е такава. Значи не само тя е проблема, а също и други кучета. Точно така. Мисля, че Тринити е лидер. Има властен и агресивен характер. Значи е властна. Като се развълнува, става все по-властна и накрая агресивна.
Откачено е. Значи Санди започва боя, така ли? Така мисля. Самото й отношение е такова. Санди не се доверява повече на Тринити. Държи се заплашително с нея, а Тринити не й обръща внимание. Днес може да се бие с нея, а утре да е най-добрият ти приятел. Това е нормално. Обикновено кучетата се бият, а след това се обичат. Санди може да има проблем, но аз я видях отвън. Тя има страхотни способности, изглежда много общителна и послушна на пръв поглед. Но Бонси, например, нашата котка, командва и двете кучета. Тринити просто спира и замръзва на място. Значи все пак има някакъв респект. Просто не и от кучета все още. Нека се срещна с нея и да преценя нещата от нейната гледна точка. Изглежда ми като случай, в който ще трябва да я заведем в центъра и да поработим върху социалното й поведение и общуване. Изглежда добре. Да, Има нещо особено в държанието и с играчките. С гумените и играчки изглежда някакси... властна. Да, никога не пуска играчката за нищо на света. Убива ли я? Как така да я убива? Да я разкъсва. Разбирате ли, тя не играе, тя убива. Другите кучета също разбират, че тя не си играе. Тя убива играчката. Така може да възприемат отрицателната енергия върху тях. Когато две кучета са в такова състояние, особено тази порода, можете да ги разделите само с булдозер. Тя излъчва някаква смъртоносна тишина. Това е типично за куче в червената зона. Може ли да я отведем в центъра за поне 2 месеца? Има нужда да подобри социалното си поведение. И двете или само нея? Само нея. Трябва да разберем какво я успокоява, кога се подчинява. Не мога да рехабилитирам куче в червена зона в домашни условия. Не мога. Просто е невъзможно. Няма как да се справя с куче, готово да убие друго куче в къща, без най-добрите ми помощници и екип да са с мен. Доколкото разбрах, предишният собственик на Тринити е бил лош. Тя е живяла при зло човешко същество, а тези прекрасни хора са я взели. Те имат много позитивна енергия, със сигурност могат да се справят с питбул без проблем, но нямат подготовка. Така, нека да видим какво ще стане. Трябва да обърнем внимание на реакциите й. Моите кучета определено реагират. Това със сигурност е случай на червена зона. Абсолютно сигурно. Видяхте, че моите кучета копират поведението й. Сега те й влияят. Преди това тя влияеше на тях. Сега е малко по-тихо, но все още се усеща желанието за битка. Това означава, че тя не се предава като тези кучета. Сега ще ни трябва намордник. Искам да разбера как ще реагира и най-вече как ще се чувства с намордник. Очевидно с него е по-тиха. Явно присъствието му намалява напрежението при кучето. Сега ще имате ли нещо против да отидете ето там, а тя да остане сама тук и само да я наблюдавате оттам? Спокойно. Спокойно. Сега искам да видя как ще реагира, без вие да сте толкова близо и без да усеща каишката. Трябва да разберем как всъщност сега я възприема групата кучета.
Кой от вас е по-спокоен сега? Бъдете 100% честни. Когато е там с кучетата ли? Може би той ще се справи по-добре. Да оставя ли повода тук? Ти си повода, приятел. Не ти трябва каишка. Имам предвид, че... Ето виж, веднага щом ти влезе, тя си вдигна крака. Веднага след като ти влезе, от тази страна и тя направи това. Това значи, че е готова да защитава. Като видя това, няма да те пусна вътре. Това, че маха опашка, не означава, че е приятелски настроена. Знаете това. Може ли да излезете навън, така че тя да разбере, че ви няма, защото искам да я пусна ето там. Така ще е по-лесно за нея. Сега иска да избяга. Трябва да изравним напрежението. Тя не разбира, че искам да й помогна. Но знае какво е научила. Всяко друго куче е жертва или цел. Вижте, като седне, тя отхвърля поканата за приятелство. Трябва да я накарам да се движи. Когато не може да се бие, тя ще се опита да избегне другите. За нея запознанството означава битка. Ще трябва да носи намордника известно време, защото е възможно да избухне. За да не пострада някой, ще трябва да се научи да си играе с намордника, иначе може да нападне групата и тук ще стане истински хаос. Особено заради по-малките кучета. Не иска да легне напълно. Знам какво да направя, за да я накарам да се подчини. Кучешката и природа я кара да се подчинява при допир. Но проблемът с нея е, че не знае точно как. Получава се комбинация от незнанието и как да бъде нормално куче и желанието и да бъде такова. Това ще бъде част от рехабилитацията, да решим проблема, като я накараме да се чувства истинско куче. В момента не е напълно осъзната като такова. Хайде. Лягай долу. Легни долу. Хайде. Легни. Браво! Вижте, движи носа си. Всъщност, питбулите не обръщат много внимание на миризмите. Те разчитат на външния вид на нещата. Търсят целта с поглед. Освен това, се ориентират и по звука. Не съм 100% сигурен за този случай все още. Твърде рано е да се каже, но ето това е добре. Освен това, може да проговори и майчиният и инстинкт, което ще бъде фантастично за нея. Виждате ли? Ето това куче веднага разбра, че не може да й се довери. Дори двумесечен питбул може да ни покаже, че все още не можем да се доверим на това куче. Никой не й се доверява. Не е проблемът в Тринити или нещо друго, а в енергията й, която не предразполага. На този етап не мисля, че Джастин и Моника имат силите да държат две кучета от тази силна порода на едно място. Особено след всичко, което е станало до сега. Просто я игнорирайте, все едно я няма. За сега се справя добре. Много е важно, ако искате да се справите, да разграничавате емоциите от инстинктите. Да различавате интелигентността от инстинктите. Ето вижте. Сега си играе с Люси. Трябва да я наблюдавате от животинска гледна точка, ако ме разбирате правилно.
Просто наблюдавате, нищо повече. Нищо повече. Това, което направих сега, е да спра ето това движение. Разбирате ли? Ако тя беше продължила така към онова куче, Кърли, щях да остана да говоря с вас. Но енергията ми подсказа какво става. Защото те няма да кажат: Сизър, става напрегнато. Такава комуникация има само в нашия малък свят. Това е добро начало. Още не сме приключили. Това е само началото. Но се вижда и нейната добра страна, спокойна страна. Планът е да проучим какво отключва емоциите и какво не. Ще правим дълги разходки. Спомням си, че те са се разхождали и с мотор, което е много силна емоция. Не мисля, че са осъзнавали, че така превъзбуждат кучето. През следващите няколко седмици водих Тринити навсякъде с мен, включително и на повечето от случаите, по които работих по това време. Случаи като този на Тринити означава, че някой трябва да е постоянно с кучето. Тя трябваше да се среща с много кучета всеки ден, всяка една секунда да се сблъсква с различни кучета. Трябваше да се запознае с различни миризми, различна среда, различни хора, различни кучета и така щеше да разбере, че не може да е агресивна към всички кучета. Сега сме в Сан-Франциско и Тринити е с мен, за да ми помогне с един случай, защото тя наистина се справя фантастично. За да я наблюдавам още по-отблизо, водех Тринити у дома като част от моите кучета. Тя се чувстваше много добре. Разбираше се с всички, а това са най-малките от моята глутница: Мини, Луис, Моли, Коко и това кученце, което още няма име. Това е 3-месечен питбул. За нея е много добре да бъде тук. Подобрението й е драстично. Това е много важно, ако иска да се справи с лошата си страна. Сега е игрива, а преди не искаше да играе, не искаше да докосва играчките. Трябва да внимавате, ако чуете ръмжене. Вижте, сега играе с него, бяга от него. Това е чудесно. Тя не може да ръмжи. Както виждате, сега носи само нашийника и медальоните си. Вече не използвам намордника, когато е с моите кучета и съм съвсем спокоен, доверява ми се на 100%. Тя просто е пълна с енергия. Добре, това вече е дразнещо. Това е най-неприятното от всичко. Когато имате работа с куче, склонно към агресия, проблемът е когато то чуе този звук, който прилича на умиращо животно. Те пищят и квичат. Затова тя се вълнува толкова, разтърсва се. Това е важно, защото това става нейна идея фикс, а това не е добре. Ще си носиш женските дрежки. Всичко е много добре. Ето там е Моли, малкото кученце е там, а тук има още 3 дребосъка. Не й обръщат внимание, защото са свикнали с Дади. Той не е тук днес, защото е в центъра, където си играе с Ейми. Тя е приятелката му. Стига с тези гумени играчи. По-късно през деня заведох Тринити и останалите там, където смятам да развия новия си кучешки център за психология. След едномесечна раздяла с Тринити, Моника и Джастин се срещнаха с мен, за да научат дали имам напредък. Присъствието на собствениците й може да повлияе върху поведението на Тринити, за това ще наблюдавам срещата внимателно. Елате с мен. Искам да я видите как се държи, без да е на повод, заедно с останалите кучета.
Целта ми е да ви разпознае и по миризмата, не само по звука и визуално. Ако започне да скача или нещо подобно, ако щете вярвайте, но кучето не трябва да ви поздравява така. Независимо дали не ви е виждало 2 седмици или 3 дни или 3 години. За него това е превъзбуда. Това е смисълът. Трябва да се научи да е спокойна и да се подчинява постоянно. След 30 секунди, след 30 минути, след 3 часа или 4 часа, все едно. Иначе става агресивно. Когато се отдръпвате и давате предимство, давате и пространство. Виждате, че като се дърпате и давате надмощие. Затова най-добре... Да я притисна? Не точно да я притиснеш, по-скоро да й покажеш кой командва. Сега тя се чувства близо до вас. Ето, вижте това разстояние, вижте опашката, така е по-добре. Но може и да има проблем. Когато ги вдигнем от земята, те вече не могат да хапят. Ключът е да ги оставим да се държат, но да не се разкъсват. Когато Моника и Джастин дойдоха да видят Тринити, имаше вероятност тя да реагира по неправилния начин. Нормално е, когато 2 кучета се сбият и останалите от групата да реагират по същия начин като тях. Затова много важно е човек да запази спокойствие. Моника се опитваше да помогне, но беше изпаднала в паника. По този начин не може да се спре боя между кучетата. Всъщност, човек трябва да е напълно спокоен, за да прекрати битката. Това беше истинска битка. Изобщо не очаквах да се случи така. Гледала съм предаването и преди, и всеки път всичко е наред, докато не се появят собствениците на кучето. Много е важно да продължите спокойно, след настъпилия хаос, да създадете баланс, да създадете спокойствие, да създадете хармония. Има известно напрежение между двете, но в никакъв случай няма агресия. След като ситуацията е под контрол, Сизър предлага решение. След това, което видях, предложението ми е да сменим кучетата. Вие ще вземете някоя от моите, не толкова енергично, а тя ще остане тук завинаги. До сега не се беше сбивала, докато... Въпреки, че очевидно Тринити е прекалено голямо предизвикателство за нас, ми е неприятно да чуя това. Имам предвид, че гледаме на себе си като стабилни хора заради начина ни на живот, мястото, където живеем, откакто дойдохме в страната. Кучетата ни бяха разделени и успяхме да изкараме доста дълго време без никакви проблеми. Веднага след това Джастин, Моника и аз отидохме в караваната. В момента ситуацията е такава, че вашето куче много лесно преминава от превъзбуда към надмощие и към агресия. Затова трябва да се замислим какво бих могъл да направя за кучето, а не какво то може да направи за мен. Разбирате ли? В момента сте в позицията, в която трябва да помогнете на това куче. Разбирам. След последната ни среща доста мислих върху разликата между човешката и животинската психология. Дади се доближи до Моника, след това Тринити се обърна и тръгна след Дади. След това хванах Тринити, дръпнах я на страна и изчаках да се успокои. После върнах и Дади обратно вътре, защото Тринити вече беше спокойна. Сложих и намордника, за да може и Моника да диша спокойно. Сега разбирам, че тя всъщност е... Гледали сте предаването, виждали сте, когато идват стопаните? Да.
Точно това се опитвам да накарам всички да разберат какво имам предвид, защо е толкова важно да си водача на глутницата. Водачът може да предотврати нежеланото поведение. Тези, които обичат кучета, не могат, просто не могат. Те не знаят как да контролират инстинкта. Спомням си на какво е способна Тринити и с нея винаги трябва да се внимава. За това ми се струва, че да я накараме да бъде толкова послушна и спокойна ще бъде много трудно. Затова ви предлагам да сменим кучето. Аз мога да се справя с нея. Според мен ще бъде наистина трудно, за това те разбирам добре. Човек трябва да промени начина си на живот заради това, а не всеки би могъл. Искам да кажа, че аз мога, но не съм сама в това. Като се замисля, разбирам, че ако се опитаме да се справим сами, винаги има шанс да се получи, както и нещо да се обърка. Разбирате ли, не знам дали което и да е куче би се възстановило напълно. Може да звучи егоистично, но имам чувството, че аз съм идеалният човек за нея, но ще се радвам, ако остане с теб. Мисля, че аз съм идеалният човек. Не мога да го позволя на никой друг. Всичко свършва сега. Иска ми се да върна времето обратно, преди да я изпратим при онзи дресьор. Но според Сизър е възможно този проблем да е съществувал и преди и в един момент да се прояви. Мисля, че никога няма да разберем със сигурност. Ще ви държа в течение, не се притеснявайте. Сега ще я заведа на доктор, няма проблеми. Благодаря ти, приятелю. Помислете си, всичко хубаво и ви благодаря. Веднага след сбиването се свързах с ветеринарната клиника на Рик Гарсия. Доктор Гарсия установи, че Тринити има нужда от 5 шева на муцуната. Раким и Спот от моите кучета също имаха нужда от шевове. Въпреки че нападенията изглеждаха свирепи, Дади и Питбулата им нямаха нужда от лечение. Когато си тръгнахме, 4-часовото пътуване до вкъщи премина в тишина и плач. Прекалено много неща се бяха случили, за да мога да взема правилното решение тогава. След 4 часа пътуване с кола, бях много изтощена и изнервена от трафика в Лос-Анджелес, но тогава изведнъж разбрах, че всъщност проблема беше в нас. Идеята за възстановяване беше чудесна, но тогава този термин ми беше непознат. Сега напълно разбирам какво означава това и знам, че не бяхме правили такова нещо преди. Не бяхме направили до онзи момент абсолютно нищо, за да се справим с проблема на Тринити. Беше доста емоционален момент. Опитвах се да разбера какво е най-доброто за Тринити, но същевременно исках и Моника да е щастлива. Трябваше да постигна някакво равновесие между тези две неща, а това е доста трудно. Той спомена, че иска да бъде щастлива, но аз нямаше да взема Тринити обратно, само за да бъда аз щастлива. Казах му, че искам да знам дали ще се изправим заедно срещу това или не. Нямаше как да вземем правилното решение за Тринити, ако не се държахме заедно. По пътя към вкъщи говорехме колко е важно самите ние да променим живота си. Не можеш да очакваш кучетата ти да се приспособят към начина ти на живот, ако той не е правилен. Така разговорът се насочи към здравословния начин на живот. Тръгнахме на фитнес и на йога 4 пъти в седмицата. Преди около месец спрях цигарите. Тринити се оказа за мен един ангел и истинска мотивация. Чувствах се по същия начин. Решихме да пробваме и да видим какво ще излезе. Мисля, че има голяма вероятност нещата да се получат. Моника се обади и каза, знаете ли, преживяла съм много лоши неща, искам да се изправя срещу това. Това е много смела постъпка. Всеки, който иска да се изправи срещу страховете си, е наистина смел човек, който иска да живее живота си пълноценно. Тринити има нужда от решителен човек и аз се надявам, че Моника е точно такъв.
Бяха изминали 2 месеца, откакто за последен път беше в тяхната къща. Сега беше много важно как ще се върне обратно. За мен е много важно. Това е класически случай на червена зона. Не става дума просто за властен характер. Това е куче, което при най-малкото вълнение може да влезе в червената зона. Докато работех с Тринити, използвах всички видове нашийници, които и Джастин и Моника бяха използвали. Едно от нещата, с които не беше свикнала, е ето този нашийник, който е вибриращ. Аз използвах такъв. След това се подготвих да въведа Тринити за втори път в дома й. Всичко е много важно. Как излиза от колата, начина по който се движи, всичко има значение. Стой тук, стой до мен. Запомнете, че е важно състоянието и в момента. Сега е тиха и спокойна, всичко е безопасно. Не трябва да се връщат старите изпомени. Ето, така е по-добре. Ето. Сега тя разбира, че тук не се е упражнявала и подсъзнателно се връща към предишното си състояние. Каквото и да е научила преди, сега не може да го направи тук, защото спомените й се връщат. Сега влизаме внимателно. Сега е съвсем спокойна, може да прави каквото си иска. Така е добре, сега е идеалният момент да доведем Моника. Дръж се естествено. Просто ще оценим поведението й. Така е чудесно, много добре. Така съм доволен. Без допир, без говор, без визуален контакт. Много добре. Запази това състояние, защото тук е дома и срещата тук е по-емоционална от някъде другаде. Забележително е, че успявате да се срещнете по този начин и да запазите спокойно състояние. Ето така трябва да продължим и по-нататък. Независимо дали не сте се виждали 2 месеца или 2 часа или 3 минути, винаги трябва да е едно и също. Първо трябва да има спокойствие и чак след това идва вълнението. Трябва да има достигане до състояние на подчинение преди да има някакъв контакт. Това е нещо като ритуал, разбираш ли? Много важен ритуал. Ако и ние погледнем на това като на ритуал, бихме могли като човешки същества да го оценим и уважим. Така е най-добре за тях. Сега, може ли да минеш покрай нея, за да видиш реакцията й? Очаквай такава реакция, каквато ти искаш. Виж реакцията, която ти искаш. Просто си вървим. Това е чудесна реакция. В сравнение с начина, по който реагираше преди, това е забележително. Сега спри и направи така. Не я гледай. Това ниско ниво на възбуда може да повлияе драматично на начина, по който се държи около теб. Ето, така е добре. Това е чудесно състояние. Но ако се вълнува повече, може да се случи нещо, което не искаме, нали? Трябва да се постигне такова спокойно състояние на привързаност. Разбрах, че ходиш на йога, това е прекрасен начин да се постигне това. Сега е най-добрият момент да покажете привързаност. Също както беше най-добрият момент, когато тя дойде при мен за рехабилитация. Корекцията и дисциплината са същите като любовта, разбираш ли? Позволява им да разберат какво искаш и как точно го искаш, което всъщност е команда. Ако объркаш командата, тя просто я следва, но ако си последователна, нещата ще се получат. Исках да доведа някой от моите кучета, за да видя дали Тринити ще брани домашната си територия. Накарай ме да се гордея, скъпа. Няма да го стягам, по-скоро и действай психологически. Мисля, че не успя да се запознае с Мини. Много е важно да те види заедно с другите кучета. Естествено, с Дади се познавате. Преди месец Дади се доближи прекалено много до Моника и Тринити нападнаха. Вярно, че се случи инцидент, но след това тя се върна вкъщи и всичко беше наред.
Ще върна Тринити обратно в колата, за да видя как Санди ще общува с другите кучета без никакво влияние от страна на Тринити. Как би я описала сега? Какво ще кажеш за нея? Тя винаги така поздравява другите кучета. Мога да я опиша като любопитна. В началото е несигурна. Подчинението е истинската й природа. Иска да се сприятели и никой не я спира, дори ако е напрегната. Затова винаги наблягам на напрежението, вълнението и подчинението. В момента наблюдаваме вълнение и подчинение. Напрежението бавно си отива. Виж как Джуниор се качи на рамото й, а сега я преследва. Тя бяга от него. Значи в момента Джуниор доминира. За едно малко куче е най-добре да не разбира точно какво значи да доминира. Затова, ако пак го направи, ще го коригирам. Когато се среща с нови кучета е прекрасно, защото това развива социалното й поведение. Но в същото време трябва да сте доста внимателни първите 10 минути. Сега ще наблюдавам Санди. Ще видим какво е поведението и какви са реакциите и трябва да предотвратим всякакво напрежение. Тя е любопитна, както виждате. Малко е несигурна. Отдръпва се от ситуацията. Искам да видите какво представлява всъщност разговора им. Това е психологическа дейност, която е изключително важна за две кучета, които ще живеят в един и същи дом. Виж сега, поведението коренно се промени. Сега гледа натам. Когато Санди не беше тук, тя искаше да влезе, защото има добри спомени от моите кучета. Значи паметта й се връща. Това е много важно. Сега не е тук. Това е добър знак. Ето така, спокойно, много добре. Сега научаваме много за тези едва доловими движения, поведение и разговори. Просто я въвеждаме при останалите, поканваме, за да не се налага да стои замръзнала на едно място. Санди се чувства съвсем спокойна, като минава покрай нея. След това и Джастин дойде при нас. Добре, какво да правим, ако искаме почивка, разбираш ли? Когато искаме кучетата да са в къщата, а ние да си почиваме и да не внимаваме през цялото време какво е поведението им. Можете да правите каквото си искате, разбираш ли? Искам да предам правилното послание. Точно това е правилното послание. Моето решение е прекрасно. Но решението ми е перфектно, когато не се страхувам или тревожа. Само тогава. Хайде, ела. Така, спокойно. Спокойно. Когато рехабилитирам някое куче, аз не просто лекувам съзнанието му, а се опитвам да го накарам да се доверява на неща, на които преди не се е доверявало. В този случай Джастин и Моника са се опитвали по много начини да постигнат най-доброто. Тринити се е научила да има негативно отношение към тези методи, затова трябва да я излекувам не само от агресията й, но и да направя така, че Моника и Джастин да могат да използват различни методи за работа с нея. Ела тук. Къде е топката? Иди вземи топката. Най-важният метод сте вие, вашата енергия, иначе нищо няма да свърши работа. Ето сега. Така. Вместо да хвърлите топката, я оставете да се успокои. Трябва да я върнете в това състояние. Така и казвате, сега ще играем, сега ще се разхождаме, сега ще те нахраня. Но преди това трябва да я върнете в това състояние. Така ще е послушна навсякъде. Единственият начин е да бъде в това спокойно състояние. Да бъде винаги спокойна ще бъде истинското предизвикателство. Трябва да разберем как да постигнем това. Това ме тревожеше още от началото. Впечатляващо е колко много е напреднала. Бях сигурна, че ще успее. Вярвах в нея.
Прекрасно е, когато видите, че едно куче е рехабилитирано, но когато видите човек, който приема предизвикателството и който се научава да използва позитивната и спокойната си енергия и напредва, е направо невероятно. Спокойно. Чакайте, не още, иначе ще се развълнува прекалено много. Това, което наистина ме изненада, беше да гледам как просто докато играеше с нея с топката, Сизър имаше пълен контрол. Успяваше да я успокои и разбрах каква е, когато е спокойна. Това наистина е обнадеждаващо. Това, което ще се радвам да видя, и съм сигурен, че Тринити е съгласна с мен, е да упражнявате дисциплината и преди да излезете за работа. Тринити е много енергично куче. Затова, ако не изразходва тази енергия преди да излезете, когато се върнете от работа, тя ще бъде едно разстроено и неспокойно куче. Разходката е всичко упражнение, дисциплина, привързаност. Затова го правим, защото кучетата имат нужда от разходка. Когато правите нещо за някое, защото го обичате. Радвам се, че мога да ви съобщя, че тази история завършва щастливо. Ето какво ще ви кажат Моника и Джастин. Много се колебаехме дали да задържим Тринити или да я оставим при Сизър. Но след като дълго говорихме с Моника, най-накрая решихме, че трябва да направим това, в което вярваме. И това, което сърцето ни казва, а то е, че наистина обичаме това куче. И не трябва да се отказваме. И искахме да остане с нас, да работим с нея. Това, което научих от цялата история, е, че човек трябва да слуша сърцето си и че когато вярва в нещо, е способен на всичко. Искаме да благодарим на Сизър и екипа му, както и на всички наши приятели и членове на семейството ни, които повярваха в Джастин и мен, повярваха в Санди и Тринити и вярваха, че всичко накрая ще бъде наред. Бъдете уравновесени, спокойни и самоуверени. Благодаря ти, Сизър. Благодаря. Джастин и Моника трябва да използват цялото си спокойствие, самоувереност и качества всеки ден, защото това са силни кучета. Наградата им ще бъде едни щастливи кучета. Запомнете, не отхвърляйте породата и не обвинявайте породата. Аз съм Сизър Милан. Благодаря, че гледахте Говорещият с кучета. Преводач Емери Хамбио. Текста четоха артистите Златина Тасева, Станислав Димитров и Иво Райков. Тон режисьор Анета Арнаудова. Режисьор на дублажа Михайла Минева. Студио Медиалинк.